Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft да разгледаме. Както сте видяли от заглавието, ще разгледаме един наистина опасен мод. След малко ще видите за какво става дума. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от Ozon.bg и промокодът HEX... и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.bg. Добре, след малко ще се сбогуваме с този свят. Днес, хора, ще разгледаме една бактерия, която е способна да унищожи абсолютно всичко, което виждате. Как се получава тази бактерия? След като свалите мода, ще може да крафтвате гъба. Не онези малките гъбички, с които си правите супа в Minecraft, ами онези жълтите големи, с които дори къща може да си построите. След като имате такава гъба, има една рецепта, с която може да я превърнете в мухъл. Бе! Аз много мразя мухъл. И след като вече имате този мухъл, го поставяте под вода и чакате да цъфне. Така, в мода са включили и рецепта за гъба, защото по принцип тя не може да се крафне, а се намира само под вода. Но, ако не може да намерите под водата, може да си я крафнете последния начин. И след това, за да направите мухъл, ще ви трябват два хляба, гъба и вода. По този начин получавате този мухъл. Вземате го и задължително трябва да го поставите на един блок под водата. Аз май съм изкопал повече, но няма значение. Поставяте го ето така. И след което трябва да го изчакате, за да стане готов. А кога ще стане това? Когато си промени цветът. Така че ще трябва да изчакаме малко. Готово ли? Не. Мразя да чакам. Хайде бе, игра! Определено това ще отнеме време. А докато чакаме, мога да ви подсетя, ако желаете, може да ме последвате в Instagram, защото там пускам сторита като ето това за Brawl Stars, където съм ви питал дали да купя един герой, който беше в шопа. И въпреки, че доста от вас бяха за, имаше и доста против. Освен това получих едно съобщение, което гласеше, че е по-добре да си ги запазя и да си купя някой по-хубав герой. Та въпреки, че да, ще си запазя джемовете и ще чакам някоя по-добра оферта. А епизод на Brawl Stars може да очаквате много скоро. След наистина доста дълго чакане. Мисля, че са готови. Може би отне около 20 минути. Виждате, че са някакви по-зеленясали. За да разберем обаче дали наистина са се получили, трябва да ги щупим на Survival. Да, точно така, получили са се. Супер. След като щупите едно от тези, получавате бактерия. За да направите обаче нещо с това парченце бактерия, ще ви трябват повечко. А именно, минимума беше 4 май. Нека погледнем. Да, точно така. И за двете рецепти ви трябват по 4 парченца бактерия. За първата, която е колония, ще ви трябват 4 такива и редстоун торч. Нека го вземем. А за второто ще ви трябва въглен. Какво правят тези два блока? Лилавият е способен да унищожи абсолютно всеки блок. Дори и бедрок. А пък червеният е способен да замества. Как по-точно? Ами представете си свят. Целият с диаманти. Да речем, можем да заменим земята с диаманти. Има няколко неща, които трябва да знаете преди това обаче. Пуснете ли този блок, без да сте заобградили с тухли, да речем го поставим ето тук, а не вътре, ако искате да се предпазите, трябва да заградите първото място с тухли и след това да поставите бактерията и да я пуснете да действа. В противен случай ще се сбогувате с всичко останало. Има два начина да се предпазите от разрушаване на света, като сега ще ви ги покажа. Имаме бактериум джамър, който е способен да събере всички бактерии, плъзнали по света с един клик, и блок, който е способен да събере само една бактерия. Което значи, че ако пуснете бактерията в земята, той ще бъде способен да спре само тази бактерия, която е пусната в земята. А пък другото нещо, дори да сте пуснали бактерията по земя, по камък и по каквото и да било, с един клик всичко се оправя. Така че определено той е много по-добрия вариант. И освен това се прави по-лесно. Трябват ви 3 блокчета бактерия, едно желязо и редстоун торч. А за другото ви трябват и 4 блокчета камък. Не знам защо е направена по-трудна. Нека сега ви покажа как работи мода в ето тази безопасна зона. Поставяме този блок, след което ще вземем дърт блокче, поставяме го отгоре.
вземаме един редстоун торч, за да го захраним, цъкаме и вече може да се сбогуваме с цялата земя надолу. Всъщност, лад, тази защита вече не работи. Окей. По принцип това нещо трябваше да защити. О, боже мой. Явно са премахнали защитата, защото съм изтеглил по-новата версия на моба. Хора, няма спасение от това нещо. Добре, спряхме бактерията до този момент. Видяхте колко много унищожи за малко време. Нека пробвам пак да заградя, само че този път ще изкопая дупката. Я да видим. Дали така ще проработи? Или отново ще изяде всичко? Малко ме притеснява това. Сега пък изобщо не тръгна. Това е странно. Така. О, не. Отново излизам. Няма спасение на това нещо. Та в момента съм го пуснал по земята. И ако реша, мога да използвам ето този блок. Ето тук. Така. И готово. Бактерията е спряна. В момента, в който тя се докосна до блокчето, спря. А пък с другият инструмент, дори да пуснете бактерията по няколко блока, с един клик спира. Добре, нека видя в интернет защо това нещо не предпазва и дали не са го сменили с някаква друга защитна стена. Добре, нека пробвам отново, като този път ще направим квадрат. Ето така, 5 блока, насам 5 блока и ще го поставим в средата. Надявам се това да проработи. Стискайте палци. Така. Ще излезе ли? Да. Излиза. Нещо не е наред. Тази бактерия дори е изяла и мода. Добре. Видяхте как унищожава. След малко ще унищожим колкото се може повече от светът. Докато играта не ми крашне. Защото това нещо адски много натоварва. Сега обаче нека ви покажа и как може да замествате. Като, например, да направим целият свят от диаманти. Защо не? Така. Процесът е доста по-бавен, както виждате. Но пък, какво по-хубаво от това да има свят с диаманти? И може да си ги фармите. Което значи, че на survival, ако го пуснете, може да си направите колкото желаете диаманти. Добре, нека спрем бактерията до тук. Достатъчно много забогатяхме. Сещам се за един друг вариант, как може да се предпазите от грифането на целият свят. По принцип, ако заградите една площ, да речем ето така, това е резервният вариант, ако и при вас не тръгне просто заграждането. Да, поставяте си ето така. Опала. И след това отгоре дърчем, имате земя. Ето така. Та поставяте този блок, поставяте така, че земята да бъде унищожена. И тъй като няма други блокчета земя, които са докоснати до тази, бактерията сама ще спре. Ето сега ще видите. Ще унищожи тези блокчета. Това е последното. И... Хайде, спря. Готово. Когато едно блокче не е докоснато до друго такова същото, бактерията реално спира. При заместването обаче не съм сигурен, че важи същото, тъй като то замества абсолютно всичко, което докосне. Така че нека видим дали ще замести само тухлите или ще започне да замества и земята. Така. Това би било много яко, ако замества само тухлите. О, да, точно така. Реално блокчето, върху което сте го поставили, само него замества с диаманти. По този начин може да се предпазите от това целият ви свят да стане от диаманти. Защото колкото и да е хубаво, никога с едно богатство не може да оцелете дълго. Ами да, подът от тухлички стана на диаманти. Сега мисля, че е време да пуснем светът да се унищожава. Така, първо заразяваме земята. След което ще заразим
И камъните. Оле, мале. Сега ще видите какво представлява един наистина гол свят в Майнкрафт. Без земя и без камъни. Ако започна да ми лаги, то би било заради камъните, защото те вземат най-голяма част от Майнкрафт. И да, мале. С колко FPS ми върви в момента? С 7 FPS! What? То това не се играе, хора! Вижте, дори не може да ми зареди. What? Най-якото на това е, че грифа абсолютно всичко, което не ни е нужно. Но пък... Кай тая муха, бе? Къш! Но пък рудите като камък, диаманти и въглени си остават на повърхността. Което е яко. Радвам се поне, че записът върви гладко. Вау! Може би ако настроя Майнкрафт да ми върви с малко повече RAM памет, няма да имам този проблем. Защото аз не обичам игрите да ми използват голяма част от капацитета на компютъра и поради тази причина съм я заключил само на 4 гигабайта RAM. Всъщност дори не е 4, ами 2. Представяте ли си? Аз не мисля обаче, че някой ще тръгне да унищожава света си с тази бактерия. Ако това тук с заграждането работеше, би било много яко, защото доколкото гледах на снимките, това нещо трябва да изкопае право надолу и по този начин може да си фармите руда още по-лесно, а не по този начин да ви унищожава целият свят и да изглежда ужасно. Е, така като си правите определени дупки през няколко метра, хем ще бъде красиво, хем ще забогатеете лесно. И най-якото е, че не употребявате кирки и няма нужда да си троите нервите с копане. То ще копае вместо вас. Но в момента това нещо ми копае в здравето. Знаете ли колко мразя някоя игра да ми забива или да ми върви и такова някакво бъгаво? Добре, определено желая да спра тези бактерии. Я да видим колко ще съберем. 35 000 парченца. Добре, след като спрях бактерията, вече играта върви доста по-гладко. Освен това може да видим какво се крие тук долу. Уля-ля, ето сега, например, намерихме злато. Макар и само едно блокче. Какво друго имаме? Охо, още злато! Диаманти! Ето за това ви говорех. Изключително полезна бактерия, но когато няма спирка, ужасно е. Ами хора, днес разгледахме реално мод, който разполага с колко? 4 или 5 блока, но пък мисля, че беше много як. Ако искате още подобни ревюта, може да предложите модчета долу в коментарите или пък да разчитате на мен аз да намеря. Все пак ако имате добри идеи, ще ги изслушам. Така че не забравяйте да коментирате, да оставите по един лайк и да се абонирате като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!